Скъпи приятели, с тази покана ще ви разкажем историята на двама личности никак не скромни. Напротив, слушайте всички правдивите строфи. В нощ декемврийска, чутовна, значима, родил се приятел за трима. Историята не помни годината. Емил, знае се името. Някъде там, малко по-късно, нашето момче било невръстно и не разбрало, че се родила принцеса. С чудното име Веса. Смахнато хукват годините, смело, пътя си всеки поел неумело, той над дъската чертожна докъсно, тя над тетрадките до скъсване. Двамата по различен начин, всеки забъркал своята каша, тя сред коктейли и мечти, той същото почти. Как точно станало? Как се получило? Но да се срещнат най-сетне се случило. Моментът не бил много така, но кой може да спре любовта? Една девойка ме попита, къде е улица Ракита, и аз нали съм услужлив, макар и доста срамежлив. Събрах кураж и казах да, веднага ще ви заведа. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Бе толкова красива, такава хубост рядко бива. Жена видение и блян, жена направо за екран. Но тя се смеше повърви до онзи тротуарови. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. После в блок огромен влезна и тъй завинаги изчезна. А после в нашия квартал чудесен слух бе полетял, че аз съм ходил с една неземно хубава жена. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Моят тих живот настана една небивала промяна. От скромен и невзрачен мъж аз станах търсен изведнъж. Жени край мене се тълпят, не могат да ме разделят. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Тръгнали слухове, явни моменти, къщи, квартири, апартаменти. Офис устроили даже двамата и си е балмата. Стъпка по стъпка с децата добри, кой от кой по-голяма беля твори. Нямало празник, нямало делник, Стефан и Еню са вдигнали мерник.
за радост на майка си и на баща си. Да им е по-леко живота. Ега си! Всеки ден по една геволия. Няма мирване, няма оправия. Нашето парче е весело. Тръгнала работата, живи и здрави, чудни къщи Марков прави. Но да признаем, здрава, целебна намеса има неговото момиче Веса. В една нежна утрин, помня добре, тя го прегърна през рамене и му прошепна незабравимо: струва ми се, ще бъдем петима. Така след колко време ясно, роди се бебенце прекрасно. Днес всеки знае, че прекрасен най-вече се римува с ясен. Сега им трябват две коли. Понякога не стигат дори. Да е жива и здрава Мария, ще се оправя с всички тия. Така от Върпища до Париж, до Барселона и Белград през Ниш, към къщата във Василико на себе си гледат с друго око. Сред работа, но и сред песни, животът върви и е по-лесно с приятели верни и вдъхновение да стигнеш до толкова важно прозрение. Ще ти купим лека кола, ще ти купим лека кола, ще ти купим лека кола, си ми да ни одиш горе. Той пръстен донесе. Тя купи му гривна и няма опасност от пътя да кривнат. Ще вдигат сватба край морето! С чудна глъчка до небето! И както се полага, ще кумуват приятели, с които другаруват, семейство достойно и с дълголетие, да ги напътства за цяло столетие. И ти ще бъдеш там, и меч ще ти се стича по брадата. Ела, приятелю, на пет, да споделиш мига в сърцата.